Здравейте, мили хора, вие сте на канала Ивана Дей. Но да, днеска ще правим, не знам какво ще правим. Спомних кой исках да правя. Ще правим, това е изненада за вас, затова почакайте. Аз малко ще ускоря. Ще ускорим. Ако искате, може да послушате песничка тук. Сега ще ви пусна една песничка. Ще ви пускам песнички, докато може малко да ускорям. Имам пръщчето. Вижте кой е. Гледай го, сякаш съм се опарила, не знам кой. Зато сигурно нещо. Сега. Песните не искат да работят. Ще трябва да се ускори, извинете. Тъй, като направя първия детайл, ще ви се обадя. Готова съм с първия детайл, сега ще ви го покажа. Опа, не знам дали се вижда, дали разбирате какво съм нарисувала, но сега ще видите втория детайл. И такъв детайл още нарисувах. И сега трябва да се изрежат и двете. Сега. И ето ги нашите две части. Такава косичка и таково, няма да казвам. И да, сега ще ви обясня. В следващото клипче ние ще ви покажем конечния резултат. Затова, извинете, няма това клипче с завършването на това клипче, резултата, ние ще покажем конечния готовия резултат толкова. Имаме още работа тук. Вие какво мислите? Започваме да работим. Ние нарязахме и такива неща. Това ще трябва всичкото да го скобяваме заедно. Сега ще ни потрябва още. Ето направихме вече такива кръгчета. И това ще трябва да го сгубим всичкото. И да, нали ви казах, няма да показвам резултата. Затова гледайте моето клипче утре. И искам да ви обясня защо нямах клипчета. Защото съм при баба. Да. И другата седмица, другия месец, ще ходим на море. Аз ще ви покажа, ако имам своя стая, тогава ще ви покажа моята стая. И ще ви покажа, ако нямам своя стая, ще ви покажа стаята, дето спа къде. Да, за това чакайте. А може даже влог да направя. За това влог. Мога да направя влог. Ще направим влог. И вие бяхте на канала Ивана. Барборана, скоро ще се казва. Затова чао! Да. И на Roblox C3 има акция. 1 лев, 2 робокса. Затова влизайте в сайта. Забравих думата, но аз помня. Затова всички ви целувам. Обичам ви. Чао!